Мисля, че не е етично да говоря с други хора за личния си живот, да споделям личния си живот към други хора. Не е етично към самите тях. Има ли сте неприятни случки с да ви тормозят по телефона или по някакъв друг начин да ви нарушават личното пространство? Hayranlarınız sizi üzerek hayatınızı çok fazla müdahale eder, rahatsızlık veriyorlar. Böyle bir olay yaşadınız mı? Hayranlarınız çok fazla üzerinize gidiyor. Yani dediğim gibi ben herhalde şanslı biriyim. Beni hep seven, koruyan, kollayan yani çok ilginç şeyler oldu. Dolma sizde de dolma. Bana dolma sarıp tiyatroya getiren hayranlar oluyor ya da zayıflamışsın deyip tahin pekmez yedirmeye çalışan hayranlarım oldu. Çok şanslıyım. Аз в това отношение наистина може би съм голяма късметлика, защото хората, които харесват това, което аз правя, се отнасят много етично, много внимателно с мен. Забелязала съм, мога да ви дам следните примери. Мои почитатели са идвали и са ми носили сърми на турски и на българския сърми. Двете да си приличат. Но просто знаят, че това ми харесва, идват и ми носят. Случва се, когато съм леко неразположена, да ми носят зехтини, пекмес, други почитатели, но не съм се срещала с хора, които да ми досаждат в този неприятен смисъл. Знаем, че тази вечер ще можем да видим Dancing Stars в България. Дали ще има някаква специална подготовка за участието в Dancing Stars за biliyoruz. Özel bir hazırlık yapıyor musunuz? Dancing Stars katılımınız için. Ne için? Dancing Stars akşamdaki program. O konuda herhangi bir hazırlık, özel bir hazırlık yapıyor musunuz? Çünkü sizin o programa katılımınızı dört gözle bekliyorlar. Özel bir hazırlık. Heyecanlıyım elbette ki ama ben iyi bir izleyici olacağım orada. Аз наистина в момента много се вълнувам във връзка с това участие, но се надявам, че ще бъда добър зрител на това шоу. Един добър въпрос. Колко деца искате да има? Как ще не чужим сега и журналисти? Как ще не чужим? Пак е малко личен. Ben çok kalabalık bir ailede büyüdüğüm için çok çocuğum olmasını isterdim. Тъй като съм израсла в голямо семейство с много хора, и аз искам да имам много деца.